Çalıma haker. Çalıma haker ve kansu kim tut kayıt tu. Ето най-шибания мазач в Холандия. До вечера ще го вкарам в YouTube. Намираме се в Ротердам. Той е циганин, мангал е от Велики Преслав. Ето го, Попито се казва, Попито. До вечера си в YouTube, дивак. Кой бе? Аз се плачкам, аз се плащам, човек. Говори на български, не те разбираме, манго. До вечер там вкарам в YouTube, ето го. То се разтвори като лайно е. Чело ми не да правиш, чело ми не да правиш. Аз си трue. Можеш да снимаш, после да можеш да се научиш как работи. Вкъщи като тям, да вземам урок. Батко, аде, ти ептен се баш. Кажи чао за последно, кажи чао, бе. Изплатим се, лям се, бе, Преслава. Ага. Аре, кер за последно, чао, бе, аз оким до интернет, бе, да, тук би. Кер, чао, кер. Моля ти се. Да, бе.